Здравейте хора и добре дошли в моя канал. И да, днеска аз съм Геймър Дани и днеска ще ви покажа моя канал. Всъщност мислите защо е такъв? Мислите защо е такъв? Ами нека да ви кажа. Тук е моя канал, втория канал. Ако искате, имам тук много яки неща. Ще има тук много геймплей, видеоклипове. Да, всъщност, тук е първия ми канал. А тук е моят приятел. Тук ми е приятелката. Защо го казах, ама? Без исках. Не, всъщност това не ми е приятелката. Добре бе, приятелката ми е. Майко. Да, ама тук ще видите много геймплей, видеоклипове. Тук, ако искате да се абонирате, просто натискате абониращия бутон, subscribe-ната. Добре. Добре. Тук нещо не, откакто. Да, всъщност тук ще видите много геймплей, видеоклипове. Ама ако искате геймплей, видеоклипове, сигурно се чуете защо в първия канал сигурно се чуете защо не прави клипове. Ами защото нямам идея. Нямам никаква идея. Не, този път наистина нямам идеи. Да. Вече, да. Да. Добре, искам да ви кажа, че... Да, това беше от днеска хора. Дано моя канал да ви забавлява. Всъщност, и кажете ми как да бъда... Пришакайте малко. Май не беше тук. Тук. Студио. Чакай. Също ми кажете... Чакай, канал, ето. Потвърждаване. Тук знам. Натискам тук. Бих готово. И да. За код за потвърждане. Да, всъщност тук наистина. Вече той... гледайте какво пиша. И да, това не е кода. Потвърждаване. Какъв да е кода? Кажете ми в коментарите. Не знам. Какво е? Да, тъй че дано да ви е дано моя канал да ви забавлява. И да. Той ще бъде от днеска хора. Дано да се забавлявате в моя канал. Всъщност не знам защо е така. Но... Нали така... Добре. Тук вече е нещо странно. Тук.
Да. Добре, също тук нещо прави на куко. Ето, оправи се. Да, тъй че дано да се забавлявате в моя канал. Аз съм Геймър Дани. Subscribe за още клипове. Сложете лайк. Дайте палец нагоре. Сложете лайк. И кажете ми кода как да бъда потвърден. Кажете ми. Моля ви, кажете ми в коментарите. Може ли? Благодаря. Чао хора. Чао геймари. И дано да се забавлявате. Чао.